Какъв беше Митю Пищова преди да влезе във ВИПа? Приятел на животните. Петкраски Веселина. Обичам водка по много, с големи чаши и с живи рибки. Ако не влязат и телевизионни зрители, веднага ще ви покажа. Ей го, жива рибка, ей го, даже штрака, ей вижте. Обаче обичам животните и ще я пусна да живее, защото аз съм любимец на хората да дават живот. И любимец на колите да приказват. Сблъсък битили. Искам да ви покажа как моята кола се охранява, докато няма, къде оставя в центъра или някъде в България. Ето така. Чуйте, приятели. Аз съм колата на Митю Пищова. Не ме бутайте, не ме критвайте, не ме гледайте, не ме разбивайте, защото ще имате големи проблеми. Това е. Ще гърбе стопчето. Искам революция! Революция! Революция искам! На първо място революция в общината. Мисля, че с публични домове си работил известно време. Няма лошо, какво? Да. Такъв ми бил бизнеса след 89-та година. Ако те изберат за кмет, ще въведеш ли груповия секс в общината, пита Людмил? И какви ще са изискванията? То по-хубаво да има група секс, защото ще работят за общината. Да. Ти беше казал, че си любител на шведските дройки. Това е добра идея. Лошо няма. Да. По-хубаво, че цялото община ще бъде едно семейство и ще работят за каузата. Жакузито му е любимо доста отдавна. Стрип шами шоу, Хемсат. И чалка да си играе на басейна в жакузито, там не обичам. Моето съм чукал. И никой не отваря, нали? Чукал, не съм ги броил, ама сигурно съм много пъти приятели. Ма как чукаш? Как здраво. Запира ги на скрити и будете ми дупи в задника и я жаскам, чак ще изпишем, ако е... Добре, че няма скали там, че може. Ще залбай скалите. А коя най-дебелата ти жена тогава в живота след това си Най-дебелата ми обича? жена, 49 кг. Най-дебелата. На колко години е била тогава? Най-дебелата. Най-дебелата жена беше на 14 години и 8 месеца, нямаше 15. Иначе казано, блудство с малолетна. Това си остана единственото признато провинение на Пищова. Канал 2001. Чувала съм, че срещу теб са заведени 39 дела. Вярно ли е това? А в момента властта в България е много добра. Властта в момента са перфектни хора умни, ерудирани, хора, всички специалисти и просто аз много вярвам в правосъдието, защото наистина има заведени срещу мен 39 дела, следствени дела, което на нито едно дело аз, Димитър Василев Марино Пищова, съм невиден, оправдан и наистина съм бил невиден. И наистина не си за къщата, а за едно по-топло място. А следващото е направо върха. Петкраски Веселина. Алек Костадинов бил също уникат. Алек Костадинов е правил това, което аз го правя и е писал това, което аз мисля. Значи аз съм Алек Костадинов в новия век. Алеко бе, алеко! Байга не може, ама... Аз съм Алек Костадинов в новия век.